ръкви, примерно, спал съм на пейки и така нататък. Но най-вече горе-долу беше някаква инсомния, такова безсъние, защото той не може да си починиш в този град, той не спи както... Бил си една седмица си спал с кошарите в Нью-Йорк. Не, не с кошарите, а по-скоро те вземаха яките места. Кошарите вземаха яките места. Ами да, пред църквите има и много готини места за спане, защото аз ги открих те места. Здравейте и добре дошли в Креативен живот, подкастът на хората, които повече действат и по-малко говорят. Гостът ми днес със сигурност е такъв човек, защото го познавам от 5-6-7 години, не знам колко. Постоянно си говоря с него и нищо не знаех за този човек, докато не дойде този подкаст да ми разкаже какви щуроти е правил. Гостът ми се казва Илиян Павлов. В момента е собственик на малък бизнес, който се занимава с проектиране на дървени стълбища и конструкции, които се извършват тук от него и неговия екип проектите. За Англия аутсорсва. Има няколко неуспешни бизнеса и един успешен преди това, като успешният му е с ракия Касаба, ракия от Форми, която най-вероятно вие сте чували и сте опитвали. Един провален с бизнес за колела под наем и други неща. Обиколил е Централна Америка на стоп, като е изминал над 20 000 км общо на стоп, което аз не знаех. Разказа ми историята, разказа ми как за малко да го оберат в Мексико Сити. Разказа толкова шантави неща, които не бях чувал. Чуйте и слушайте ги. Сподели ми още неща, как е преминал през успехите и неуспехите на бизнеса, кое го е мотивирало да пробва и кое не, и защо той самия предпочита да е предприемач, а не служител. И Илиана е човека, без който този подкаст сега нямаше да е такъв какъвто е. Аз също нямаше сигурно да съм същия човек, защото той супер много ми помага с някакви неща. Буквално последния дрон, с който снимам, нямаше да го имам сигурно по същия начин, ако не беше той. И толкова много работи е един от страхотните хора в България, които дори не засегнахме всичките неща, които той като доброволец прави доброволно за обществото ни, за да се случват добре. Защото много често хората, които помагат, въобще не говорят за нещата, които правят. Така че оставям ви да слушате този разговор. За мен беше супер приятен и лежерен, един от най-чил подкастите, които съм записвал. Преди да слушате, приятели, напишете коментар, че ударете едно лайк, че ако пък супер много ви харесват нещата, които правя, има опция да ме подкрепите в Patreon срещу около 3-4 евро на месечна база. Има вече 6-7 човека там. Благодаря ви от сърце, че го правите. Слушайте и гледайте. That's it. Брат, благодаря ти, че дойде тук. Най-накрая. Почнахме ли? Почнахме. Еми, аз благодаря за поканата. Малко се вълнувам. Да. Може и да ми личи, може и не. Въобще не ти пукам. Просто си лафим, аз трябваше да взема някаква водка. Но не съм го казал това. То може и да има в чашата, моята, ама ти да не знаеш. Нали, аз не сипах там. Да, anyway. Отдавна се опитвам да те докарам. Не знам сега що. Що реши най-накрая да дойш? Ами искам малко си изляза от комфортната зона. Мисля, това е нещо, което може би даже ако съм го мислил по-скоро, бих казал, че никога няма го направя. Да. И сега напоследък гледам да правя неща, които пък точно това съм си казал за тях. Не специално за подкаст, никога не съм си казал, но едно, ако би влязъл в тая група от неща. Примерно говорен пред публика и всякакви такива, дето. Не са моето нещо все едно. Не ми кажа, че не си говорил пред публика. Не, говорил съм пред публика, нали, разни презентации и така нататък, но как да кажа, може би не е в личен план толкова много. Нали, то, когато е по-професионално нещо казваш, нали, някаква тема, да. Няма значение толкова, защото ти следваш темата, но когато по-скоро нещо твое си трябва да споделяш, тогава стават, нали, малко по... се променя малко повече, как да кажа. Неглас. Не, къде застава, в комфортната или в некомфортната зона? Добре, благодаря, че си излезе. Не знаех, че аз ще съм човека, който те изкара от комфортна зона. Една от първите стъпки сега. Презентирал ли си до сега някоя бизнес идея пред инвеститори? Да, имал съм такива демо дейс, които се казват, където съм участвал в такива акселератори, където подготвяш някаква идея и накрая имаш демо дей, в който в някакво много малко време казваш каква ти е идеята и трябва да спечелиш инвеститорите или... Да, като пич. Да, абсолютно. И какво стана? Някой успешен инвеститор намери ли? Не, това беше много отдавна и още прохождах, така да се каже, в тази...
в тази сфера и бих казал, че нищо не стана от тогава, но то си е опит. В смисъл, не е нещо, което да кажа, не стана. Това е голяма глупост, примерно, в кой изобщо съм се занимавал. Да. Каква беше тогава идеята, която пичена? Значи говоря преди 10 години, сигурно. Верно. Може би 7-8, не знам. Ами беше, мисля, че нещо за контейнери и да имат датчик. С брат ми я разработвахме. И мисля, че беше последно, защото нали, малко се трансформира, когато правиш идеята от нулата. Малко се трансформира и мисля, че беше да имат датчици и да те да пращат сигнал, примерно, кога е пълен, кога е не е така. Днешно време ги има на всяка, примерно в Румъния вече. Може да виждаш в повече градове. Какъв контейнер? Някоето са... За букуци контейнери. И да знаят като са пълни, да отидат да ги изпразнят. Вместо да отидат и да вече няма смисъл. И в Румъния има такъв вече. И да. От тук няма. Ами няма, да. Това няма да го засягаме все толкова много. Добре, аз искам да поговорим малко за бизнеса и начина, по който ти го правиш. Обаче... Тъй като каза, че си излизаш от комфортната зона. И ти си ми разказал всякакви истории, си говорим, нали, ние си говорим сравнително често с те последните години за хората, които не са усетили, че сме приятели или не са слушали интрото. сме приятели. Ти си един от хората, които, без които тоя подкаст нямаше да съществува. Аз нямаше да съм предприемач, малък бизнес. Нямаше да се оправям добре с някои счетоводни неща, финансово. И въобще супер много ми помагаш. И си ми разказвал супер много неща. Обаче не си ми разказвал за пътешествието ти в Южна Америка. Централна Америка. Да. Добре. Често се бърка, не е нещо, което... Аз географията съм мега зла. Централна е между Южна и Севера. Да, това е зверско излизане от комфортната зона. Добре. Каква ти беше идеята с това пътуване? Как го започна? И как го финансира? Имаш ли въобще финанси? Да, в смисъл колко ти да е. Значи говорим за едно пътуване преди 10 години, 2012 някъде пътувах, което е горе-долу точно преди 10 години. Идеята беше да обиколя света, колкото и наивно да е. Значи бил съм на колко? Значи на 21-2 съм. Ма това мечта ли ти е някаква? Ами да, в смисъл може би тогава беше по-голяма, сега може би не чак толкова. Но все още стои на масата. Откъде да започна? Ами, всъщност то не ми е хрумнало е така изведнъж. Да. По-скоро беше пътуването ми винаги ми е било нещо, което обичам да правя и искам да правя. Нали? Дори сега покрай пандемията, примерно, беше много, как да кажа, зле, защото никъде не можеш да ходиш и малко ми липсваше това. Сега гледам, прохожда малко пак отново. Да. Както може би и много други хора. Но тогава беше това доста... Не съм беше много извън комфортната зона, но по-скоро тогава, ако се погледна тогашното ми аз по-скоро това беше нещо в комфортната ми зона. Аз имам, не знам дали знаеш, може би имам някъде около 20-30 на хиляди километра на стоп. На стоп. Да. В България, в Европа, в Централна Америка. В смисъл там така се придвижвах. И то само това е нещо, което в днешно време е извън комфортната зона. Не, че не мога да го направя. По-скоро вече, нали, както си говорихме при малко за спектъра, вече застава от някъде другаде. И правих някакви такива неща. В смисъл, тотално луди. Хората, които ме познават, знаят, че постоянно ми хрумваха някакви идеи, които изобщо не по-скоро никъде не се вписваха в ежедневието на никой. Нали. И едно от това беше да отида на бригада и от бригадата директно да не се прибера в България. Бригада на щатите, да, от университета. Да. И директно се пусна надолу, като плана беше да стигна, да мина през Централна Америка, да стигна Южна Америка, оттам с ветроходна яхта, от тогава имам идеята, да стигна до Нова Зеландия, което ми беше мечта, и оттам да се пребера наобратно през всичките Австралия, Индонезия, Азия и така нататък. Crazy shit. До България, пак на стоп и пак с това нещо. Та финансирането дойде е от бригадата, като това също беше много трудно, защото трябваше прекъсна университета, тъй като нашия университет не яваше... Къде е кой университет? ЛАСАГ, университет по архитектура, строителство и геодезия. Такова да ходиш на бригада беше табу, хикс, защото имаме практики, защото имаме изпити, имаме заверки, и то ти остават някакви 2 месеца и половина само. Да.
И аз един път бях ходил точно за 2 месеца и половина и следващото лято отидох за максималното време, което визата ти позволява, 5 месеца. Буквално стоях един ден преди ми изтече визата. Какво работи там? Всичко, което можеше да се работи. Работих на 3 места. Значи бях във Флорида, работих на 3 места. Флорида? Да. 3 места, това значи 16 часа на ден в продължение на 3 месеца, нон-стоп. Mm-hmm. Аз бях супер така. Това трябва да го направя. Доста, сега като се връщам назад, като погледна, доста инфантилно бих казал дори. Защото бях много такъв съсредоточен, нали, нищо друго не виждах. Mm. Три работи, в един магазин, в един ресторант, в какво друго работех. В още един ресторант и така ги редях. Три месеца е сезона горе-долу в Destin, Флорида беше. И след като свърши аз трябва, имах още 2 месеца. Mm. И трябваше някъде да... да продължа да изкарвам пари, защото ми трябва за пътуването, не знам какво ме очаква. И се метнах в Нью-Йорк, в Манхатън. В Манхатън работех, иначе живеех наблизо един квартал Астория. И много хора не знаят, но там примерно първата една седмица някъде живея. И да живееш в... Тоест да бъдеш в най-големия, един от най-големите мегаполиси и да някъде живееш, би казал, че е малко чалендж такова. И ти какво носиш с тебе, раница? Носи на раница, буквално се носи с ниско тарифа някъде за 2 дена, нали, такъв. От цялата бригада имаш една раница багаж? Не, не, имам багаж, който съм го оставил при приятели, при които по-късно живях. Но преди това бях се на раница, някакви дрехи, хавлия, ходих до летището, примерно да се къпя. Боричках се с, буквално в кавички по-скоро, да е с някакви, примерно, кошари, които заставаха там, където се спи пред църкви, примерно. Спал съм на пейки и така нататък. Но най-вече горе-долу беше някаква инсомния, такова безсъние, защото той не може да си починиш в този град. Той не спи както... Бил си една седмица си спал с кошарите в Нью-Йорк. Не, не с кошарите. А по-скоро те вземаха яките места. Кошарите вземаха яките места? Ами да, пред църквите има и много готини места за спане. Защото аз ги открих те места. Ами не, стори ми се, че това ще... Не, аз не, да. Не съм ми оказал, бе. Аз ти казвам, че малко хора знаят, но... Да, беше много... Е, това вече нещо беше... Пак, то после ако стигнем до там, да ти разкажа па на какви други места съм спал. Да, моля. Но... идеята е, че аз свършах, пак работих на две места. И свършвах много късно. И те вече ги бяха зели, нали? Ако става дума за клошарите. И ходят, примерно, някакви пейки... в метрото, защото метрото е денонощно, се возиш и спиш. Да. На Grand Central Station, но той затваря в 11 и след това те гоня, така че ако спиш до тогава. Да. И всякакви такива работи, докато най-накрая ми помогнаха много и смисъл си намерих къде да остана, но беше много такъв период, в който, нали, аз все още съм с идеята, няма значение какво ми се случва, какво преживявам. Аз трябва, примерно, да събера хикс пари или максимално опернях хикс всъщност, колкото се може повече. За мога да пътувам после колкото се може повече. И всъщност... И след този период седмица се намери после работа. За не, не, аз веднага отидох и веднага почнах работа. Просто нямаш къде да спиш. Да. И от едната работа. Пак в един ресторант и всъщност в два ресторанта. Все, аз нямах никакъв скил. А там в кухнята или нещо нямаш ли да оставаш да спиш някъде? Не, не, не. Нямаше варианти. И още 2 месеца изкара да бачкаш по-ресторанта. И още 2 месеца и денят, в който всъщност на следващия ден ми стичаше визата, и аз предишния ден си имах полет към Мексико Сити. За там не ти трябва виза, или? Горе-долу почти всички страни от Централна и Южна Америка може да сиш до 3 месеца. Поне тогава, да сега не знам дали е така, предполагаме също. До 3 месеца без виза, после може да излезеш за един ден, да влезеш пак и още 3 месеца да сиш. И отиде в Мексико с раницата и куфара. Да, като куфар нямах, имах две раници и идеята беше, че аз как да следя чак до Патагония, долу в Южна Америка, където е мегастоти и така нататък. И си носех, в смисъл това е някакъв липса на опит, си носех неща за там, да. За студено време, човек през цялото време. Бях с една огромна 80 плюс 20 литра раница и една малка, имах една камера за снимане, имах два портфела между другото, това е много готин тип за хората, които пътуват на по-опасни места. Да. Слажа в един портфел стари карти, разни, всяки да изглежда като портфел и малко кеш. Да. И когато те джобят някъде, те ще намерят този портфел и няма да ти търсят истинския. Истинския го завираш някъде в раницата. Случа ли се да те джобят и да ти го вземат?
Не, защото пътуването на стоп, сега ще кажа нещо, което може би ще прозвучи много странно, но е най-безопасното по тези места. И ще го обясня защо. Защото ако аз съм някой джипчия или искам да отида там, където са туристите, къде е това? Автобусни спирки, централни места, туристически обекти. Всичките три неща аз почти ги избягвах. И то не е нарочно, просто за тръгнеш на 100 от един град и излезеш някакъв път там, където и да е, просто трябва да застанеш. Там няма някой, който те чака да те джоби. Скандал. Да. Та, излизането от примерно от Мексико си беше голям фейл в началото. Да. Защото всъщност ти не можеш да излезеш от този град. Той е безкраен. Той е като площ, един от, да мисля, че е най-големия град. И замръкнах на една магистрала в някакви гета, гореше една кола там. Точно. На един хълм. Да, бе. И буквално пеша го минах супер много километри наобратно и се прибрах обратно на Airbnb. Не на Airbnb, на Couchsurfing бях останал и се върнах при хостовете ми. Им казах, дайте още един ден-два. И тогава на следващия, след няколко дена, излях с автобус всъщност от града и започнах вече по-нормалното пътуване. По-нормалното? Не с автобус, на стоп. Да. Ами просто нямаш как да изляза от този град на стоп. И оттам на къде? Дано си спомня името правилно. Гуадалахара. Той е един град над Мексико. Такъв доста голям. Пак също. Тих, разгледах там. После минах ини планини на село на изток. После влязох там в планините. После Юкатан. Това е този полуостров, където бил паднал този метеор, където е убил динозаврите уж. Да. И той е много интересен, защото има такива сенотес, които са ни такива... Той представи си го като е като една голяма гъба. Има много дупки и в тези дупки е пълно с вода. И то е много такова подходящо място, примерно за водолази, такива, които се гмуркат, защото има какво да си изследваш. Но и целият полуостров е много готин. И... Примерно там няколко интересни неща, които ми се случиха, че всъщност присъствах на лекция в един университет в Мерида, един град. Просто запознах с някакви хора, отидох на лекция, имахме контролно всъщност и аз трябваше да пиша. Ти лути се, някой не тали провери? Не, не. Просто даваха теста? Да, даваха ми, аз си предавах всичко. Ти испански не знаеш? Испански не знаех. Почнах да го уча и бих казал, че след като се свърши всичко, горе-долу го знаех, примерно А2 не било, някакво такова. Аре. Да, можех да направя някакъв малък разговор, но всичко го научих от улицата, така да се каже. Както и английския, който пък го научих като бях в щатите. При това не бих казал, че ми беше добър. И другото, което беше, което много ме забавлява, е, че всъщност веднъж ме качи там пак в Юката на Мексико, ме качи един човек, който беше много уморен. И той каза, искаш ли я караш? Аз викам, хубаво. Нито знам документално, дали ще мога, ако ме спре нещо полицай, дали мога карам изобщо кола с тая книжка българска, където съм на края на другия свят, дали важи. Никаква идея. И карам, и там някъде трябваше да стигнем, изобщо нямам представа вече как се казваше, с някакви селца грачета. И имаше един друг стопаджия. И го качих ти. И аз качих, някакъв такава. Аз се качвам и стопаджията почва да си говори с мене, нали нормалните разговори, на къде си, къде моето остатък, нататък. Той тук е до мен и малко не му се говориш, такъв супер уморен беше, не знам какво беше фрал. И също някакво така, като, как се кажеш, Inception, точно. Да, ти возиш стопаджия с колко. Да, и това някакво такова, но винаги с усмивка се връщам в този момент. И той много се смя и това другото момче да го качих, защото такъв. Той не се беше случило такова нещо. Да. Аз не съм чувал потом. Да. Добре, докъде стигна ти всъщност? От Мексико на къде поръжи? Коя страна? В Мексико за малко да остана, защото имаш едно граче Тулюм се казва. Да, то не е ли курорт? Той курорт, да. Да. Гледам, че са много българи ход. Да, стана известно и Канкун Сити, там те има голямо летище, от Европа има ефтин самолет и то е на границата с един резерват. И е страшна дивотия и там имаш един no-name camp. И ти не знаеш за него. Няма го на карта, никой не знае. Трябва да срещнеш някой, за да ти го каже. И аз спах на такъв публичния, примерно, на палатка. Нали, при цялото време, почти където мога съм на палатка. И срещнах там един човек и той ми го каза и отидох. И там мотото на този кемп е
Just One More Day. Да. И имаше хора, които си спринам, имаше една от Чехия или от Полша, мисля, че беше 14 години си. Just One More Day, да, 14 години. С това, защото тя за тя ми казвам, аз съм тук за един ден и не съм бях за един ден, защото да. Трябваше да продължавам на дой, имах си план. Те такива ще да, ги. Останах, мисля, че 4-5 дена, нещо такова, за малко да си подлъжа. То нали като секта е врат някакво такова? Ами то просто е много магическо място. То е, нали, така, точно до резервата. Сутрин ставаш и от палатката си разчистваш, примерно има скорпиони някакви. Много магическо врат. Не имам прича, много си в природата, да. Но не си имаше скорпиони, трябваше ги разчистиш да не ги настъпиш. Да, те се завират там около гънките и всякакви такива. Страшни и птици, примерно всяка, и плажа ти е примерно на 20 метра, едно хъмче такова буквално трябваше, и Карибско море с този аква цвят, за който си говорихме да, при малко. Да, това ще е цвета на тъмнелата. Да, и тюркуазено. И за малко да остана там, но продължих край, но там, чакай, аз ще ги забравя неща. Там намерих един човек, т.е. ми казаха за един човек, който има пицария в съседния град. И той каза, че ако искам, мога без пари да отида в Куба. Мен не ми беше в плана Куба. Той каза, без пари сте закара? Не, той трябва с самолет. Да. И, но идеята беше, че трябваше да занеса нещо. О, чакай малко. И сега, както и да звучи, трябва тогава да кажа, че това е преди 10 години. Да. И тогава Куба все още е с затворени граници. Да. Отидох в Куба в крайна сметка. И там разбрах, че всъщност, примерно да имаш не след шоколад, да имаш памперси, да имаш шампуан, човек. Някакви такива най... Всичко, което ние сме свикнали, те имаха два магазини. Един огромен, примерно като някой голям супермаркет магазин с 5 неща, като при нас, нали, по времето на соца, да. На соца. И едно малко като такова... за кафе и цигари будка, където са всичките западни продукти, така да кажа. Да. Нали? И има две валути и всъщност хората с националната им валута са изключително бедни. Който обаче се занимава с туризъм и има долари, той може да си купува от тези магазини. И съответно много от нещата ги няма. И всъщност ние не носихме някакви забранени неща, просто ни даваха два големи саки с и едното момче, защото правяха се на групи, но от момче имаше примерно зръчен багаж, памперси, човек. Стига. И ни кацам вече в Куба и там има митница, нали? И те те питат, какво ще правиш в Куба? Да. Нали, вакейшън, някакви такива работи. Той с памперсите, човек, да. Зръчен багаж. Все, те просто всички знаеха за тази схема, дори да. Властите в Куба, защото просто да докараш по някакъв друг начин нещо и за изключително скъпо да. За тях. Да. Те да имат достъп до някакви нормални неща, това е начина. И така стигна в Куба, всъщност. Да. И там тогава, не надявам се сега да се по-добре, беше много тъжна картинка, защото е една изключителна бедност и европейските и като цяло такива по-западните страни се възползват от тази бедност за проституция, за... Така е, да. Ако ще е шпури и роми, всякакви такива работи, страшен разврат е там. И е тъжно, ме ми става поне тъжно такъв някакъв си... Видях и двете страни, нали, като красива екзотична страна и тая другата по-го, как да кажа, не толкова хуманната част. Защото, да. Примерно, един доктор там работи за $20 на месец, поне тогава. Скандал. Представи си $20, ти дали можеш да напуснеш страната? Никога. То, чисто и документално тогава не можеш, но дори да ги изкарваш не можеш. А примерно на мен ми струваше една нощувка толкова пари. Една. Да. Тоест, ако имаш какво да отдадеш, можеш да си много богат. И обикновено те, които се занимаваха с туризъм. Бяха изключително богати. Окей. Така, и се върнах всъщност пак в Мексико и продължих вече... А ти отиди до Куба за малко? А, да, за една седмица. Шоколади. Върнах се с тази схема, нали? И продължих надолу, минах през Белиз, една страна, която е английска колония, където говориха на английски. Супер. Беше много странно. И се озовах в Гватемала, която, между другото, е страна, която горе-долу има площа на България, има планини, които са вулкани всъщност, да. Има подобно население, има един по-голям град. Горе-долу много си приличам и мен много ми хареса тази страна и там останах доста време. Колко? Ами, може би около 2 месеца, нещо месеца е такова. Но имах и едно слизане до Ел Савадор, където си за малко да ме ограбят и това, ето, да си потвърдя думите, качих се на автобус. Да.
И веднага се случи. Едно момче излезе с нож. С нож? Да, в автобуса. Шофьора слезе и избяга. Всички почнаха да слизат. И сега представи мен, с една огромна 80 плюс 20 литраница и с още една. И съм се забил в, нали, в някаква седалка такава. И се опитвам да слеза максимално бързо, което не ми се получава. И той заплаши някакви хора зад мен. Някакъв човек с приятелката си. И той му обясни, че няма му дава пари. Сега, нали, някакви там си говориха нещо. Аз през това време се опитвам да се измъкна. Само този нападателя, те двамата двойката и аз съм останал в автобуса. Да. И не мога да следа, защото не съм толкова пъргав, но той не се обърна към мен. Де. В крайна сметка. Да, но просто казвам, че, нали, да, едно на ум за тези неща. Това в Гватемала. Да, в Ел Салвадор. Ел Салвадор. Да, което е под Гватемала точно. И после се върнах в Гватемала, защото намерих един човек, който ме качи на един вулкан. 4220 метра, аз не се бях казал на такава височина. Нямах, имах екипировката, която се носи. За Патагония. За Патагония, да. И ми се стори супер интересно. И беше много приятно преживяване. И още повече приятели намерих в града. И накрая си викам, пещо, па да не остана малко повече. Имах добри хостове там. Пак на каучсърфинг си там. Да, пак на каучсърфинг. Може би поставих рекорд, защото седях месеци нещо, нали, на каучсърфинг, което обикновено е за няколко дена. Нали. Да. Си имах стая и така нататък, много гостоприемни хора, но те там се такива много помагат хората там. Много... Това е Фрина, ли? Да. Да. Имаш акаунт, не знам сега колко е известно вече и дали... Беше по едно време много известно, аз така не съм пробвал подобни неща. Ами, моята идея беше да спестя колкото се може пари, за да мога да стигна все пак, където искам да стигна. Бях събрал някъде около 4000 долара, между другото, ако това има някакво значение. И да, и с тези пари някъде си мислих около една година да пътувам, поне. Да не кажа и повече. И всъщност за колко пътува с тези 4000 долара? Ами цялото нещо накрая стана горе до за около 4 месеца. Така че, 4 месеца, да. По 1000 долара на месец? Не, не. 4 месеца ми беше пътуването около света, защото аз след Гватемала се върнах в България. Защо не продължи към Патагония? Ами защото бях млад и много, много емоции бушуваха в мен. Тогава се случваха протестите в България. Имаш този този натиск от общество. Кои протести? Това са срещу Бойко там, 2013-та. Да. Орешарски, така. Да. И исках се върна да... Мислех, че нещата ще се оправят и така нататък. Нали, някакси да помогна за този процес. Нали, наивен човек в началото на 20-те човек. Няма какво да... Но човек, аз бях втори курс по това време Орешарски. Даже той ми беше май преподавател. Може да. Искам ти кажа, че аз бях от тия, дето... Страняха малко от целия процес. Тоест ти просто си бил инволвнат. Просто не, бях инволвнат. Да, просто следях процеса и си мислих, че това ще е тая точка, от която, нали, нещата може да се подобрят. Но имах и това, този натиск, примерно от обществото, от приятелите ти, които си продължават образованието, учат, работят, правят кариера и така нататък. Ти си в Гватемала на каучсърфинг. Аз пътувам, нямам представа какво ще правя следващия ден. Срещам някакви хора, правиш приятели, влюбваш се с всякакви неща, човек ти се случват. И ти сега обаче, от другата страна, предишният ти живот, ако това е един живот, другият ти живот е, аз трябва да си продължа образованието, аз трябва тук в кавички да спася България или да участвам в това спасение. И трябва, нали, да правя нещата, които човек прави. И тогава така мислех. Сега, нали, ако сега с моето мислене в момента, може би ще я продължа. Но то, нали, говорейки за спектъра, нали, този за некомфортната и комфортната зона, тогава бях в тази, в която, нали, по-скоро това вече малко излизаше и в крайна сметка взех решението, че ще се прибера, ще си довърша образованието и тогава имах мотото, че винаги можеш да останеш и да се върнеш и винаги можеш да тръгнеш и да се върнеш, нещо такова, но винаги имаш опцията. Да. Това, че решаваш едно, не означава, че буквално другото отпада като опция. Да. Но тогава гледах малко черно на бяло, или правиш едното, или нищо не правиш. Нали? Смисъл. Няма друг вариант, няма среден вариант. Да. Това е... Я кажи, ти беше казал, че ми разкажеш някаква история, като си говорихме оня ден, че идваш, за това как... Защото току-що каза, че хората много си помагат там, в Гватемала. Как някакъв човек, дето няма нищо, най-много ти е помогнал. Това каза, че разкажеш.
Ами той не беше един. Това като иска да кажа, че обикновено ми помагаше някой, който поне в моите представи никой не би, защо би ми помогнал, изобщо не си помогна на себе си, нека така да го кажем. И мога да дам няколко примера. Примерно в Мексико бях попаднал в някакъв такъв не много добър град. Да. Чуваха се гармежи. Защото има някакви зони там, където не трябва да ходиш. Нали? Да. Аз бях примерно на границата. Окей. И не стигнах там, къде трябваше да стигнеш, защото при стопа няма как да гарантираш, че ще стигнеш където. И замръкнах на една бензиностанция. Пак горят някакви неща, се виждат насам натам. Някакви хора минат и ти си такъв, си една огромна раница, човек. Бял си, гринго си за тях. Да. И си просто мишена, така да се каже. И то не е, че може нищо не ти се случи, но със сигурност не се чувстваш добре. Примерно помня някакви случаи, които съм искал, примерно къде има интернет и те ма гледат в ръката, кога ще извадя телефона, за да го грабнат, за да избя. Стига. И аз не казвам, че са лоши хора, просто средата е така, че те... Това е начин на оцеляване. Нали? И в България има джипчи, навсякъде има. Нали? Не казвам, че... И всъщност на тази бензиностанция беше едно момче, цялото в белези беше. Доколкото разбрах от малкото испански, който видях, че е такъв... Имало е проблеми. Имало е проблеми. Да. И той ме видя, че съм в такава лоша ситуация. И ме... Зад бензиностанцията имаше всъщност няколко каренци там, където ми показа, че там мога да преспиш и е безопасно. И буквално ме спаси, защото аз не чудят някакви храсти, трябваше нещо там да насред нищото да спя, което съм го правил няколко пъти и не беше много комфортно. Да. А другото, когато се връщах в Тел Салвадор обратно към Гватемала, бях пак замръкнал на една магистрала и никой не ме спираше. И накрая ме взе пак едно момче, което с някаква разбица на кола, така изобщо сигурно не знаехме дали ще стигнем. И той ми обясняваше примерно с колко малко пари живее и всъщност той тренираше някакво бойно изкуство, не помня, бокс мисля, че нещо такова. И беше много щастлив, че ми помага. Това му беше най, как да кажа, то му личеше, че му беше най-големият жест, който може да направи за друг човек. Те много ги ценят тези неща, там, нали? Не смисъл е това да помогнеш на някое, независимо къде си в обществото. Нали, там има някои много богати фамилии в Мексико, където нали, не очаква и много помощ за който иде от тях, но те хора, масата са изключително бедни и всички ти помагат. Не си спомням правилно нали, точно разговорите, но обикновено достигахме до това, че аз разбирам, че те хора нямат нищо. Единство, което могат да ми дадат и също да ми помогнат. Нямат абсолютно нищо друго. В смисъл, буквално е живеят с всичко, което им е предоставил живота, което е за нас, примерно с нашата икономика, примерно в България и за онова време преди 10 години, това е за тях е богатство. Присвоил ли си го за себе си това? Някаква максима ли ти е, брат? Защо помагаш в момента на хората? Защо помагаш на мен? Ето, безвъзмезно толкова неща си ми помогнал. Аз ти се чуда понякога какво ми се занимаваш да ми правиш услуги, без да те питам. И що го правиш? Ми не би казал, че оттам се е породил все едно. Винаги имал нещо нали, в мен нали, да помогнеш на другия. Но аз винаги максимата ми по-скоро е да дадеш кредита на... да дадеш доверието на кредит. В смисъл... Направи доброто, пък после видим какво ще стане. Нали, като имам предвид какво ще стане, дали... Може някой да е неблагодарник, може да си помогнал на лошия човек, така се каже. Да. Може нещо да си се прецакал в крайна сметка. И си едно, дай го това доверие на кредит, да видим какво ще стане. Обикновено винаги става, така че си го дал на правилния човек. Поне така е в моята глава се случват нещата. И да, и естествено от другата страна има много хора, които са им помогнали през последните години, за какво ли не. И сега, когато примерно вече мога да съм от другата страна, така се каже, аз да мога да помагам, поне така се чувствам, да, или имам времето, го правя, където мога. Какво значи, че имаш пред... Примерно, защото сега имаш бизнес, който развиваш и това ти позволява да... Или просто си разполагаш с времето, тъй като нямаш фултайм джоб или... Със сигурност това, че имам време, мога да правя някакви неща с други хора, да. И със сигурност, че
имам някаква сигурна работа, така да се каже, ми дава спокойствието, че аз мога да се, така да кажа, в кавички, да се погрижа за някакво, за някакво, примерно, в нужда. Или, примерно, ама то дори сега не е, това не ми е от сега. Аз мисля, ако погледнеш назад във времето, винаги съм бил някъде доброволец, нон-стоп. Да. Тук преди да станат такива емигрантските вълни, съм ходил с... съм детегледачка на... на араби най-вече. Стига е. Да. Такива от 4 до 6 години или нещо такова беше. Ходих на стоп до Франция да строим някакъв кемп там за деца. Отиде на стоп до Франция, за да строиш доброволно да, кемп за деца. Да, имаше такива по 10 дена exchange и ти ходиш, правиш с от цял свят някакви доброволци, правите нещо, което да послужи после там. В случая беше някакъв кемп за деца, които ще прекарат като зелено училище сено. А там осигуриха ли ти къде я спиш? Да, да, там имаш къде спиш. Да. Искам само да кажа, защото сега аз те питам и говорим за тия неща, ти споделяш, но ние се познаваме от няколко години, прекарали сме време, ти никога не ги разказваш тия неща и като помагаш, никога не. Нали, да не звучи, че тук сега разказваш за себе си как помагаш, искам да кажа на хората, аз за първ път ги чувам тия неща. Но знам други, примерно на ден в квартала се разхождахме, някаква шахта се оправили от общината, защото ти си пускал не знам колко сигнала. И това ти си пускал, убеден съм, че си пуснал хиляди сигнали за София за нередности. Хиляди не, ама доста да. Да, лампи, шахти, глупости, не знам с какво, бла-бла-бла, дъръбъра. Да, това исках само да кажа на хората и си в и не ПО-та, които май ще станат ПО-та сега. В да. Политиката искаш ли да влизаш? Ми... Мисля ли си го? Има време. Има време. Да. А, ще видим. Като политик да отговоря. Окей, окей. Нека, нека. Дано да оцелееш, ако влезеш. И дано такива хора да влизат. Има време. Ще видим какво ще стане. Нека да не избързаме. Да не бързаме. Имаш ли доверие в новия проект сега на Спаси София? Да. Като партия? Да. Да. И аз имам. Не знам защо, но понеже ги следя и виждам, че правят неща, може и заради тебе до някаква степен, но вярвам. Еми ето, ако познаваш мен, знаеш едно звено от тези хора, да. Или едно зрънце, какъв човек е вътре, нали? Да. И ти познавайки ме, знаеш, че аз не бих, как да кажа, не бих стоял с, в среда, в която нямам себе подобни. Да. Аз ги избягвам такива, които не са да. Подобни на мен. Така че можеш да представиш да. От мен, ако съм и някаква извадка, горе-долу, надявам се добра извадка. С какви хора работим, какви неща правим. Нали, твои подобия. Ами аз надявам, да прекараш, ако прекараш време с мен, и аз малко поне да приличам, защото, нали знаеш, петимата души, нали? Кое е това? Че човек е... средно аритметично на петимата души, с които прекарва най-ново време. Така ли? Да. Аз бих се радвал малко приличам на теб в някои неща. Честно, човече. И ти имаш няколко неуспешни бизнеса, доколкото разбирам. Доста, да. Примерно първият човек, дето вкара Fatbike под най-в България беше ти. Да. Може би аз тогава клиент не тогава. Бих, не бих казал първия. Тъй като там една фирма за производство на велосипеди вече имаше такъв модел, но да. Така бях в началото на вълната. Какво имаш? Имаш колела под наем, които не станах. Значи ако говорим за идеи, които поне някакви пари са генерирали, да. Са може би имах веломагазин, да. Байкалият се казваше. Яко. Имах колела под наем, може би някакви много малко неща, такива по-арт неща, такива, които да продавам в интернета, но те даже не се и за споменаем, това е толкова търговия. Древни. Да, някаква е търговия и... какво друго? Няма много неща, чак пъл. Фетбайкото ги какме, нали? Да. Да. Ето това е. И сега имаш един успешен проект. А, чакай, бе, ракията, кажи още. А, да, ракията, забравяй, знаеш, че нещо ми избира. Да, кажи за ракията, тя е успешна. А, и ракията, да, касава, която бих твърдя, че е успешна. Тя вече приключих с нея, но може би тя е най-успешна и тя е между другото най-скорошното, което да. Ако погледнем по години и по време, почва с процентно идеи към успешни, най-малък и сега да. Вече напоследък горе-долу няма значение.
с какво ще се захвани, защото ти вече си направил процеса как да стартираш един бизнес. Знаеш го процеса, знаеш А и Б. Знаеш грешките. Да, и тук бих казал обаче, пък тогава идва следващите, но нали, то винаги като научаваш някакви неща, откриваш колко много не знаеш, нали, тази, да. Това клише. И всъщност аз всъщност разбрах, че трябва да е нещо първо с което си се занимавал. Нали, ако трябва да дефинираме успешен бизнес, защото си говорим за успешен бизнес, това е изключително индивидуално и повечето примерно инвеститори гледат, нали, парите в крайна сметка, което е нормално. Бих казал и екипа, не съм толкова, нали. Но аз би го казал, много ми харесва това, да е нещо, което сутрин ставаш преди алармата, защото нямаш търпение да го правиш. Mm. За мен е това е да имаш успешен бизнес. Това не е ли клише малко? Не. Не. Еми това е нещо, което според мен ти най-силно те вълнува и би го правил. Защото ти по едно време може да имаш опита, да няма значение с какво се занимаваш, да започваш стартъп и така нататък. Тогава тези хора по-скоро ги вълнува процеса, нали? Да създават нещо, да са в процеса на създаване. В момента, в който, нали, го създадат и вече работи, може им така, поне по мое наблюдение, им доскочава, правят екзит, продават и така нататък. И почват начало нещо друго, защото ги вълнува вече самия процес на създаването. Okay. Но наистина, според мен, как да кажа, поне мое мнение, най-успешният, примерно в моите представи, бизнес би бил, който бих ставал рано сутрин за него и нямам търпение да го правя. Ей, това е. И примерно ракията и фетбайковете не бяха някакви неща, с които ми се ставаше много рано сутрин, нека така го кажем. Кажи, само кажи за ракията идеята. Кажи, разкажи за този бизнес. Що стана успешен, каква беше идеята? Все пак е просто ракия, да, но не е точно просто ракия. Ракията беше от Форми, направена, което беше уникалното за нея. Първата ракия от Форми в България и бих казал ни от първите крафт раки, защото до тогава, как да кажа, поне по мои скромни наблюдения, имаше нещо от сорта на, нали, слива, гроздове и така нататък. Нали, плодови раки или някакви по-странни, по крафт, аз ги наричам, почнаха се появяват ето тук последните години, защото и дори туристите почнаха ги търсят. Нали, заведенията вече им трябва нещо по-премиум, което да предоставят на, да, и на клиентите, нали, станаха по-изискващи. Така че трябваше, то беше естествен процес на пазара, който се появи. Аз просто добре намерих този момент да се хвана там. Освен с продукт, който уникален, нали, от гледна точка на това от какво е произведен. Оцелих и времето, както сега обясних току-що. И вече бях валидирал преди това, че това ще се продава. Как? Ами имах от баща ми, бях му закарал ини форми, той беше направил и всъщност ракията се харесваше и аз вече знаех, че това работи. Много от предишни бизнеси, примерно за Fatbike, ако трябва да се върнем, не го бях валидирал, пристигат и Николя от Китай и аз директно ги пускам под наем. Да. И някакви хора ме питат какви са тези мотори. Да, нека да кажем за хората, които не знаят какво е Fatbike. Да, добре. Е едно колело, което изглежда като нормално, но е все такива големи гуми като мотор. И всъщност можеш да караш по сняг, пясък или кал. Да, по меки повърхности. Да, защото има големи балони такива за гуми. Като за сняг, което научих след като, защото аз така го обяснях, и отиваш на една пудра и не можеш да караш пудра. Да. Можеш да караш в... Или такъв, сещаш се този по-мекия топъл сняг, да е по-твърд, или тъпкан сняг. Да. И да, и то бизнес тотално се провали, точно защото не го бях валидирал. Да. Можех просто да ги продавам тогава. Да. Можех да нещо друго да правя с тях. Но това ми беше грешката, че трябваше да го проуча повече преди това. А пък за ракията се получи още по-успешно, защото знаех, че това работи и само трябваше да го скелна. В по-големи количества. Тоест, ако някой иска да официално... пробва нещо, някакси да се валидира идеята. Със сигурност. Това е... за теб може това да е вече. Това винаги е нещо, което трябва да направиш. И ако отиш пред инвеститори, те ще искат валидация. Че работи. Инвеститорите харесват да видят, че може да го продаваш като екип, че продукта се продава, е търсен. Че екипа може да... Казвам екип, той може да е един човек, но че екипа може да скелва, че има опита да го направи това, че много обичат
които са вече претърпяли няколко загуби, не загуби, а провали, така го кажем. Да. Защото има много ентусиазирани хора някъде там, които си мислят, че правят нещо вау. Да. И малко това ги, как да кажа, им засенчва реалната преценка на, на решенията, които трябва да вземат. Да. Но да, валидацията е просто нещо, което веднага почваш. То е лин стартъп като термин, където почваш буквално, ако можеш и никакви пари да не похарчиш, да си докажеш, че идеята ти работи. Да. Е най-идеално, най-перфектното нещо, което можем да правиш. Ти беше ли чел тази книга и тия неща преди да почнеш? Чел съм много неща. Те не е в една книга пише за това. Но съм и работил в стартъпи и съм се интересувал и винаги съм си мислил, че това е нещо, което трябва да правя. Не знам защо. Трябва да направя бизнес. Да, защо? Ами така е. Много време, примерно, как да кажа, първо, че не вярвам, не усещам себе си в част от като, нали, тази офис работа или някъде. Не казвам, че не съм добър в екип или нещо такова. По-скоро не се виждам в тази позиция някъде да правя това стандартно, да ходя на работа. По-скоро обичам да създавам, да пробвам, да се предизвиквам, да видя дали нещо мога да се докажа по някакъв начин. И то, това като добавиш с това, че прямо ми трябват пари, което много дълго време е било на масата, да. И мозъкът ти работи. И тогава си пак в тази некомфортна, явно това ще е темата, но да. Тази некомфортната спектър на зоните, където се чувстваш, че трябва нещо да направиш. Да. И това е този нож в гърба, който те кара да мислиш, да се чуеш как утре да направиш нещо, което да работи за теб и да ти изкара пари. Да си гладен, както казвам. И да си гладен, да. Стив Джобс. Да, Стив Джобс го... Да, ама много хора го чуват, ама не го знаят какво всъщност представлява това. И какво точно това, което ти казвам? Точно това, което казвам, да има нещо, което да те поставя в неудобна ситуация и ти да трябва да всеки ден да ставаш и да... Да. Липсата на пари често е такова нещо. Абсолютно, абсолютно. Но дори нещо, което понякога може да не е толкова липсата на пари, може да е нещо, което искаш да правиш. Да, или неудовлетвореността понякога от работата ти, например. Точно, да. В смисъл, има много стимули, за всеки е различен. Да. За всеки нещо може да го тика повече напред или да го дърпа назад съответно. Да. И всеки трябва да си го открие, ако решава нещо да прави. Но... Но със сигурност, ако си в една изключително комфортна зона и не правиш абсолютно нищо, не мисля, че някой може да откри гениална някаква идея за стартъп или за бизнес или за нещо такова. Ама, знаеш какво, малко така отклонение, ама в един момент, който как ти си бил и ти казваш, че тогава комфортната ти зона е била всъщност да си извън комфортната зона. Нали, ти си на... За някои хора става комфорт да излизат постоянно от комфорта. Ага, еми да. То един психолог ми го беше казал. Да, аз не казвам, че... Да, имах, между другото, може би напоследък не е така, но преди доста го оцелях. Така ли? Постоянно да се предизвикваш? Ами, то не ставаше нарочно, но по едно време почна да ми харесва, нали, така да се каже. То е адреналин. Да, то е някакъв адреналин, нали, както си аз при малко казах, си предизвикаш себе си и ми харесваше. Сега напоследък малко съм такъв по... една крачка назад, малко по-олегнала ситуация. И сега всъщност, примерно с този подкаст, излизам от комфорта си зона. Тук вече го правя съзнато, нали? Тогава нямам... Вече когато може би чекнеш някакви външни фактори, до които са те карали да бъдеш в некомфортната си зона, сега вече осъзнато аз искам да настъпвам някакви камъни, така да се каже, не в лошия смисъл, за да може да не ми е много удобно, за да може този мозък, нали, по някакъв начин да действа и да създава някакви неща. Да. Това е, което напоследък си мисля и затова и съм тук всъщност. Освен да си поговорим. Ето това е идеята. Но да, сигурно си нещо, което както почнах в началото, не съм си представил, че ще направя. Много се радвам, че тук аз. Между другото, ето, като понякога човек прави неща, които си мисли, че са му комфортни, а пък те се оказва, че са доста некомфортни. Случва ли се нещо такова? Ще дам пример, аз като почнах да качвам съдържание в нета, като един човек с много голямо его, самовлюбен, си мислих, че
А и хората постоянно ми казаха, братле, ти си роден за това. Нали, да. Шоумена на класа, не знам си куда и си ми оказвал, от мамък, там, шоумена на класа, бла-бла-бла, джокър, център на внимание, компания, винаги всичко. И взимам брат телефона, пускам един лайв и си глътнах бастуна. И не знаех, и осъзнах колко съм зле и това всъщност ме изкара супер много извън комфортно. На теб случва ли цяло нещо подобно? Да си мислиш, че е комфорт, пък всъщност да стане леш. Да. С конкретен пример, когато си наех първия човек. За служител. За служител. Аз им казвам партньори. Да. Защото служител ми е някакво. Първия партньор, който ти му плащаш. Да. Да. Нека така го кажем. Си мислих, че аз мога да делегирам. Аз мога да управлявам хора. Аз съм с този атитуд, че мога да се справям с нещата. Точно. И си мисля, че ми е, нали, комфортната зона и се окажа, че чакай малко, какво става тук. Какво става? Нали, този човек трябва да го обучиш, трябва да му покажеш, трябва да... Всъщност, как да създадеш добро работно място или как изобщо този човек да го задържиш или изобщо този човек... Постоянно всеки ден си питам, щастлив ли е, примерно, че работим заедно. Да. И в началото беше много търсене. И бях много такъв в зоната на какво да правя или как да го направя. И съм имал някакъв опит. Управлявал съм хора, нали? Не казвам, че съм толкова на сухо, но за първ път, когато ти го правиш за себе си, едва ли не. Развиваш собствен екип, собствен бизнес. Е различно. И по едно време обаче това стана комфортната зона. Сега нямам проблеми с това, примерно. Дълго време беше, нали, това беше въпросът. Дълго време беше много некомфортно. Да, защото ти си мислил, че сте окей, ама се оказал, че не е окей. Ами да, наивен бях, че мога да се справя с това, но то не беше така. А защо според теб, защото ти казваш наивен, защо си мислиш, че си добър в това, примерно да делегираш задачи и да управляваш хора? Ами защото по характер съм такъв по-добре, аз да си го направя, защото знам, че аз като си го направя, ще е супер. Да. И малко за какво да го дам на някой друг, да го оплеска или трябва да го проверявам. Да. Или знам ли го, че той дали е съвестен и ще го свърши добре. Нали? Ето всичките тези въпроси. И това ми беше най-голямото, как да кажа. Ма ти каза първо, че мислиш, че си добър в това. В кое? Да делегира. Да. Да. Аз едното не изключва другото. Но да. Аз наистина си го мислех. Просто имах самочувствието да го мисля. Да, да. Но не съм имал толкова опит. Имал си опит, бегал в други ситуации. За други работи. Да, но мислих, че е лесно. Да. И че с увереността, която имам, ще се справя. Обаче то се оказа, че е нещо, което не е толкова лесно за правене. Да. Да, но и то по-скоро некомфортната зона. Т.е. това, че ми е некомфортно, идваше от това, че беше трудно аз да си кажа, че ще дам някаква част от това, което правя на някой друг да го прави. Което е странно, защото да. Е, в това бях по-скоро неуверения. Да, извинявай за прекъсването. Не, нищо не. Да, защото ти кажа преди малко, че доверието трябва да се дава на кредит, ама пък ти е било трудно, нали, да го направиш. Също. Ами мен винаги ми е трудно. И до ден днешен не казвам, че като помагаш, нали, което преди малко обясних, е цветя и рози, нали. Имаш го това, нали... Как да кажа? Малко се чувстваш, как да кажа, защото има една част, нали знаеш това за пеперудата и за какъвидата. Така. Мисля, че беше от този филм. Ефекта на пеперудата. Да. Където ако всъщност тя какъвидата, пеперудата е готова в какъвидата си, примерно 3 дена преди да излети. Ти може отиш да изрежеш това пашкула и да извадиш. Да. Обаче тя ще е много слаба и ще излети. Така. Ще излети, нали? И ще умре и много бързо в природа. А пък тя като се мъчи 3 дена сама, става по-силна и после оцелява. Скандал. И аз по-скоро това си мисля обикновено, като се замисля, то не го мисля обикновено, аз го правя, нали, автоматично, но ако трябва да помагам на някой, после си мисля, нали, дали е трябвало така, дали не трябва този човек да или това нещо, или каквото и да е, не зависи каква ми помощ, малко трябва сам да се поблъска и тогава, може би. Но мисля, че последните години така мога да усетя кога наистина си помощта, която даваш е на човек, който
Нали, не е толкова, не е просто го подкрепяш, защото иначе няма целее. Да, да. А по-скоро е силен и просто искаш да му да го, нали, да го подкрепиш, да продължи да прави това, което прави. Да. И както аз ти казах, дай тук да взема една техника през твоята фирма, да. И ти си такъв, добре ще вземе, аз си мисля, че нали, ти си такъв, да, бам, купи я и това, аз съм такъв, брат, какво стана. Но да, ето, това е пример сега. Да. Ами да, има и все пак този, вярвам в този кръг на доброто, което в някакъв момент ще ти се върнете. Чакам го още. Не трябва да имаш очакване. Човек според мен не трябва да има очакване, кога ще се върне при него, но... Мисля, че рано или късно, то дори може да не е кръг в смисъл в твоя период на живот. Да. Той може да продължи в поколенията напред. Важното е да се предава, да си помагаме, особено в някакви такива и лоши времена, и в добри също да не забравяме, защото някои хора като си мислят, че си добре, и то човека му е супер екстремен. Да. Даже няма му звъня такъв. Има пари, няма го мисля. То не, не е само в спектъра на парите, нали? Примерно. Може в Инстаграм да го видиш, че е хепи, да си кажеш, той човек е бомба, какво ще пия кафе с него, какво ще ми разкаже толкова с него. Да го слушам как ще са фали за някакви неща. Примерно, някаква сега импровизирам. Да, ето, например, нали, защото аз пак за пари говоря. Като... Но последния път, който примерно се видяхме в парка и си говорихме, аз имах нужда, примерно, просто от разговор. Човек и ти просто ми промени майндсета, защото бях в някаква дупка, буквално емоционално и ментално. И ти ми викаш, брат, замисли се малко колко по-зле от теб има и ти всъщност забравяш да оценяваш, че дори лошите неща, които ти се случват в момента, от които аз се оплаквам, нали, ти имаш неща, които хората си мечтаят за тях в същото време. Да, то е... Дори това, че нещо си изгубил или нещо преследваш, което нямаш, някой дори не може да си мечтая за това нещо в момента и ти завижда дори за това, че ти са... Нали, че имаш дори да не ти се случи, поне имаш посока. И аз съм такъв човек. Буквално се пребрах с променен майндсет след този разговор. Ами то е клише, нали? Даже имаше едно в интернет, една картинка, как тоя човека в колата гледа тоя велосипедиста, велосипедиста гледа пешеходица и чака градски транспорт, пък тоя пък гледа инвалида в количка. Да. И всеки си мечтае за другото, което той няма, нали? Да. То е едно клише, което обаче колкото и да го четеш, и всеки ден да го четеш, всеки ден някой ти го казва, може би те трябва просто да попаднат в дадения момент, за да бъдат чути, така да се каже. Да. Нали, за всяко нещо би го казал това, че въжи. Няма значение какъв е урока, няма значение дори какво се толкова говори, просто скоро трябва да попадне в точно този момент. И ние често хората, между другото, сме такива много се обвиняваме. Да. Да не кажа за всичко. Да. Даже има един TED Talk с Алан Дебътън, мисля, че беше. Той говори за успехите, за неуспехите. Кой беше това? Ще го видиш после. Да, добре. За успехите и за неуспехите говори. И той много интересно го обяснява, че той казва, не се срещайте, не ходете на такива срещи от училище. А. Защото ти отиваш в една среда, в която сте имали равен старт. И ти изведнъж ако... Как равен? Еми, в училище сте, в един град добре, сте. Горе-долу сте. Грубо казвам. Да, защото обясняваш, примерно не можеш да се сравниш с някой известен човек. И ти не се чувстваш зле от него. Защото вие сте имали различен старт. Но с учениците сте имали горе-долу еднакъв старт. Окей. Да, и ти изведнъж ако отиш, рискуваш да срещнеш някой, който е по-успял в нещо. Няма значение в кое измерение, емоционално, парично и така нататък, и да се почувстваш зле от това. И той много интересно го обяснява, той казва, и докато при няколко века просто сме казали, ми той Бог е виновен за това, боговете, всеки има различен. Да. Боговете са виновен за това и ти веднага се оправдаваш това и ти става много по-леко. Бог. Да. А сега какво е? Аз съм виновен. Целият интернет, целият свят казва, ти можеш, ти сам можеш да постигнеш всичко в живота си. Ти си този, който е отговорен за живота си. Нали, абсолютно всичко е към тебе. И ти изведнъж седиш във вас и си викаш, мале, защо съм на това положение в живота и не можеш да обвиниш Бог, защото примерно сега, нали,
Но модерното общество не е толкова религиозно, нали, не е толкова вярващо и така нататък. Нали, всеки е различен ден, но имам предвид малко по прагматично, ако се погледне, нали, не може да се оправдаеш това и да получиш това успокоение. И какво правиш? Естествен процес е да тренираш да се обвиняваш. Аз нищо не съм направил, аз е и какво си. Ама, чакай сега, ти... Аз съм малко... Това не значи ли, че сега много лесно да се оправдаем, той е Бог, брат. В смисъл такъв, да, разбирам, че не трябва така да се осъжда. Така е било преди години. Да, ама, аз мисля, че човек наистина до голяма степен трябва да поема отговорност. Аз виждам как ти поемаш отговорност примерно за себе си и всичко. Не трябва ли ти да си отговорен? Не, аз не го отричам. Просто какво аз искаш казвам, да кажеш? Защото, нали, да не сравнявам. Ти каза, че се почувствах по-добре, нали? Или... Да. И аз това казвам, че изначало се почувствал зле, защото обикновено човек си насочва проблемите, че той трябва да ги реши. Но да не забравяме все пак, че не е всичко е в неговите ръце. Нали? Точно така, да. Аз не казвам, че с много работа, с много усилия, с фокус за някакви неща, няма да постигнеш неща или няма си отговорен за тях със сигурност, нали? Но казвам, че не всичко е черно-бяло. Не си само ти виновния, не е другия виновния, нали? Не е някой виновен даже. Нали? Това е една комплексна ситуация целия живот, в която трябва добре да се научим да измерваме нещата, поне аз така се опитвам да правя. Да. Тоест да видим кое зависи от нас, какво може да подобрим в себе си или в средата си, без да си слагаме всичко на плещите и си казваме, този живот е много труден, справям се или не се справям, или да махаш, има хора, които директно махат някакви сфери от живота си, примерно тотално, примерно спират да работят или пътуват нон-стоп, където си говорихме по-рано, да, за да прикрият примерно някакви страхове, които имат, за да не мислят за тях. Нали? Да. Точно това за отговорността, което е, защото те знаят, че зависи от тях. Да. Така че аз не отричам, че не зависи от тях, даже точно зависи много, но не трябва да го гледаш от различна гледна точка всеки път. Един проблем. Защото перспективата е много важна. Погледнеш една ситуация, отстрани едно, вътрешно ти си кажеш, аз съм виновен, а всъщност то е форс-мажорен фактор. Аха, да. Тоест, понякога се обвиняваме за неща, които са извън нашия контрол и извън обсега на нашите възможности, които имаме да влияем над ситуацията. Ми аз вярвам в това, да. Да. Със сигурност въпросът е не да вземеш отговорността за цялата ситуация. Това искам да кажа. Да. Не си кажеш, аз съм в тази ситуация, защото аз не съм направил малко повече и затова съм там. Да, примерно. А то точно ти малко повече, също не е зависи от тебе. Да, ти си направил всъщност каквото можеш. Има Майя Ангел, тази писателка, има един такъв цитат. If I knew better, I would do better. Обаче в момента, в който си го правил, това си бил ти. Точно, да. Твоите демони, твоите страхове, защити, каквото там се е включило, направил си го. Съжалявай, не се осъждай. Сега знаеш, че мога да направиш по-добре, ако искаш да бъдеш променен човек. Да, и човек не трябва да забравя, че също се променя. Да, човек се променя. Ние сме... Вярваш ли в това, че човек се променя? Абсолютно. Това, което е... Еми, двете са верни. Тоест, нали, да знам. Вселената позволява някои неща да са верни, да са вярни едновременно. Абсолютно. Но сигурно си имаме някакви константи в нас, които трудно може да бъдат променени. Но често те са такива, които ние сме си ги избрали. Да. А когато ние си изберем константите, това значи, че не може да ги махнем. Което какво ще рече това? Тоест, примерно ти си мислиш, че си при нас много години наред, казах, аз съм интроверт. Аз обичам да седя вкъщи, да не се срещам с много хора. И всъщност някакви хора, пък, които ме познават, ще кажеш, бе, то, как така, нали? Абсолютно. Да. И социален си и така нататък. И всъщност ти си на периоди. Човек е на периоди, всъщност, не ти, нали? Всеки е на периоди. И той се променя с всичките му обстоятелства на живота. В един момент искаш малко да, нали, самостоятелност да си ти, да си със себе си само. В следващия момент имаш нужда от хора. Да. И едното не изключва другото. Т.е. винаги има, нали, ин и янг там, по-малко бяло в черното и черно бялото. Да. Добре, това е добре казано.
Аз също не бих казал, че си интроверт, въпреки че да, има, виждам и такива наченки. Е, това, което правя в момента, не е интроверт. Да. За мен също никой никога няма каже, че съм интроверт. Да, аз съм екстроверт, но аз много обичам да... Примерно тук, в това студио, много обичам да стоя с часове сам. И... Еми, ето това е интроверт, например. Да. Но той периода може и да е години. Може дори да е десетилетия. Да. Ти можеш, примерно сега да си най... социалният човек и да имаш другата ти половина от живота да си да. В някаква къща някъде да ти е супер. Кажи, ти ходиш ли на срещите с класа? Ходил ли си? Ами не се организират, иначе съм ходил. Верно? Да, ама отдавна беше. Аз не съм ходил. Сега станаха 10 години. Не, повече от 10. Да, 10 и години. Както Алан Дебътън казва, ако не си готов да приемеш това, че може да има някой по-успешен от теб там и това да има. Те засегне, по-добре не отивай. На мен приема ми се случи скоро на сватба на съученик, така се срещна с хора, които не съм виждал. Да. Те някои са много успешни в нещата, които правят и аз им се радвам много, че са успешни. Да, те ама са... това кара ли се почувстваш по-на, как да кажа? Не, приема виждам, че някои стане успешни лекари или нещо и много се радвам за тях човек. И правят пари, примерно, или... Всичко и много се радвам. За други ги виждам, че са въздух под налягане. Mm-hmm. Семия тая. Да. Но това се научих, че ако бях преди повече години, може би ще взима някакво раздразнение в мен. Мисля, че напоследък се уча повече да се радвам на успеха на другите. Някак си нещо, което или преди години бих се радвал аз да отида там и да им покажа колко много съм успял. Пък сега ми е сета, честно да ти кажа. Гледам си повече себе си. Да, гледаш си твоята работа. Пък да. И, каква е другата опция, ако не се радваш за тези хора? Да се дразниш. Да, и да изгараш от омраза да. И слова. Да. Колкото повече се радваме за успеха на другите, всъщност той май Тери Крюс го беше казал, че на билборд би го сложил. Той първо, да, примерно, виждам някакви актьори успешни и са дразна, че аз не съм взел ролята или нещо. Всъщност, брат, ако някой пълен олигофрен от другия клас е успял да направи бизнес, въпреки че е бил двойка джеф, всъщност е завършил медицина или каквото и да е, това значи само едно нещо, че и ти можеш да го направиш. Радвай се за този човек и седни на газа и знай, че и ти можеш да направиш същото. Това е според мен. Да. Един приятел каза, аз не завиждам на другите, просто искам и аз взимам. Да, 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 да. Той не... А и много често виждаме някой, който има нещо, което ние нямаме, ама не се осъзнаваме, че той няма нещо, което ние имаме. Това винаги е така. И другото, да. Което много ми хареса, че каза, пак прекъснах ли те пак? Не. Аз правя този подкаст да се уча, да слушам хората. Е твоят възглед за това, че правиш добро, знаеш, че то ще се върне, но знаеш, че може и след няколко поколения напред да се върне доброто и ти си окей с това. И ти го чувстваш добре това нещо. Кажи за това, защото на хората се зачуиха сега, но не е си служител от тюно и нещо, то си пък голям и той се извади бизнесмен. Сега този бизнес, дето правиш, ти ставаш ли сутрин с кеф с гъз в тавана? Не. А? Не. Не изпитвам лоши чувства, докато работя. Това, което правя, всъщност е... правя проектантски услуги, аутсорсвам за Англия. Да? И... По-конкретно? Какво значи проектантски услуги? Ами, чертежи, в случая правя дървени стълбища. Проектирате дървени стълбища? Правим чертежи, производствени детайли и те ги пращаме в Англия. Ти и твой екип? Да. Сме 4 човека общо. Ти си основателя на тази компания, да, в България, да. И си намерил клиентите в Англия. Да, точно така. И да, не ставам сутрин с най-голямото желание. Не, че нямам какво да свърши, което да ме вълнува. Да. По-скоро, както казвам и на хората, с които работя, тази работа съм е направил, за да за да може да... Как го казах? Всъщност... Забрай, какво каза. Не. Идеята е, че им казвам, че тази работа ще ти помогне да правиш това, което искаш. Защото, нали, ако прочетеш една обява за служител при мен, работиш къде си искаш, колко ти искаш, когато от всякъде, когато си искаш, така нататък, да. И всъщност е много удобна и
можеш да правиш това, което искаш. И също важи обаче и за мен, нищо, че съм основател. Тоест аз се използвам, за да мога да правя нещата, които аз искам. Нали, тя ми генерира някакъв доход и това ми дава някакво спокойствие, откъдето аз действам за нещата, които искам да правя, които по-скоро съм в процес на търсене. И хобите и прочее, и всякакви шантави идеи. Да, но тук пък влизам в комфортната зона на това, че няма готова нощ много отзаде. Да. Чисто от към доходи и от, нали, от парични потоци. И ти малко не си вече можеш да даже ме забравяш, не съм толкова в тези предприемаческите неща. Да. Точно заради това. Защото ти е спокойно. Той е нормален процес. Той е нормален процес. Колкото ти е спокойно, аз виждам по колко часа работиш първо. Всъщност ти правиш когато си искаш, където си искаш. Когато си искаш, ма си направил сетъп офис. Вярно, че... Я кажи как почна цялото нещо, защото почна интересно. Беше с един ван на морето, не беше ли така? Не. Как почна? Цялото нещо беше, че след провала на фетбайковете бях задължнявал с много хиляди пари на много хора. Да. Бяха ме уволнили от работа и бях излязъл на борста и нещо от сорта тогава, някакви 300 лева нещо за 4 месеца. Да. И седях и се чух, какво ще правя, нали? Защото първо трябва да върна парите, второ трябва, не знам, да градя този живот по някакъв, нали, някакъв такъв наклон, който да стигна някъде. На 20 и нещо тогава. Ми това вече съм на 25-26 нещо такова. И реших, че ще отида в Англия, ще изкарам тези пари с професионалния си опит, обаче това е много важно. Така. Не да бера ягоди и гъби. Не си бил strawberry manager. Не. Но исках да отида да работя нещо читаво. Да. Много исках. Отидох, не стана. Не брах обаче ябълки и всяки такива глупости. Почнах в една фабрика и всъщност в тази фабрика в момента правя чертежите за нея. Тоест аз на първия месец вече бях в офиса горе и чертаях. Изкарах парите. А как почна там да работиш първо? В фабриката? Стълбищата. Ти правиш стълбищата. Да. Но отиваш дипломиран инженер от ЛАСАГ. Да. Аз още от тук подах документи и така нататък, но той просто за жалост нашите университети ни ти дават това, как да кажа, не изпъкваш по никакъв начин никъде. Да. И ти всъщност колко ти имаш диплома на инженер, колко ти го работил. Биг прас. Отиваш и никой не звънна, човек. Месеци наред никой не звънна. Да. Аз бях окей за всичко, в смисъл, дали ще съм технически, дали ще съм нещо там, нещо. Няма значение, важно, че аз знам какво правя, нали? Да. Но те по-скоро, може би се по-такова консервативно, нали, все пак общество, което да си гледа, си взема техни кадри, нямам против. То винаги е така, един чужденец е винаги втора ръка в една държава, колкото и на каквато и позиция да е, дори бих така го казал. Има нещо, дано не греша, мое мнение. И какво отиди, почна фабриката и вече доказвам, че ти си човек със способности. Да, буквално след няколко седмици видяха, че тук има нещо горе. Да. И мога да прави други неща. Да. И те видяха, че съм по-ценен горе в офиса. Поработих, изкарах си парите, върнах си и тогава стартира всичко. Върнах се в България. Те ми казаха, искаш ли да го правиш това, което правиш там в България. И тогава бях по-скоро служител към тях. Така. В момента, може би, 95% от работата е изнесена из цяло България. Което аз съм много горд с това, защото първо давам работа на някакви хора, вкарвам пари в държавата. Аз не знаех, че е толкова голям процент. Тоест ти служител там, поработи, изкара пари, върна, дойде тук, работи ремонт за тях и го направи така, че те да аутсорснат 95% от проектантската дейност тук да се извършва в България. Еми да, те имаха примерно през 8 човека, които правиха това, което ни правим сега. Да. В момента сме 4-ма. Обема на работа се е увеличил, аз карах и някакви автоматизации и в момента с 4 човека тук в България правим това, което на тях не можеха да... Тоест го правиха с 8 човека, примерно. Ето това е добър пример за успешно предприемачество за мен. И кажи само ти автоматизации как ги направи, защото... Както казах, да, имам откакто го правя това, имам времето да търся, преследвам какво искам да правя и миналата година изкарах курс по C++. От нищото. От нищото, да. Не, имам някакъв опит, да кажем. Да. Но научих се да кодиш? Да, научих се да кодя и всъщност
направих някакви автоматизации, които да махнат тези грешки от такива, които приноси без изкъсените с много 5 вместо 6, нали? Да. Е такива тип. Но после го усъвършенствах още с скриптове разни пиша, които буквално действат преди ти да си почнал работа и ти почваш от някъде, да, с доста елиминирани възможности за грешки. И аз всъщност в момента би трябвало сме 6 човека, да, но заради този скрипт всъщност сме само, т.е. сме само 4-ма, т.е. 2-ма човека горе-долу съм си спестил допълнително, които ако го нямаше, нямаше да мога да, да го правя това нещо. Жестоко. То обем работа им преди. Жестоко. Да, и, но, но тук бих казал един, смисъл бих отворил една голяма скоба. Първоначалната ми идея не беше такава. Ех. Това се случи по-наложително, защото в началото, аз всъщност цялата идея беше, в началото като почнах да имам нужда от хора, исках да не имам студенти, защото аз като студент съм работил някакви глупости. Да. Раздавал съм листовки, разни в магазините, някакви промоутърски глупости. Да. И исках да, да има опция, поне аз ако мога да я дам, на студенти в университета да могат да работят нещо близо до специалността им в удобно за тях време, а не да трябва да или университета или работата да избират. И в същото време, с годините, от 5 години го правя това, ако в първата година пускам обява, имам 20 кандидата, сега пускам 20 пъти обява, имам един кандидат. Тоест, хората не им се работи в днешно време или забогатяха ли, не знам какво става, но с новото поколение, без да го обвинявам в нищо, със сигурност за мен е по-трудно да го вкарам в този работен процес. Много интересно. Да желая това нещо. Какво всички искат да са програмисти или какво става? Или инфлуенсъри? По-скоро не бих казал, че даже това, което ще правя, защото все пак аз като го пусна в университета, това са хора, които станат инженери, архитекти и така нататък. Да. И ни правим точно в тази сфера неща. Да. Следователно не би трябвало да е нещо, което да имаме тъпо да правят. По-скоро те си в комфортна зона. Да. Както си говорим, нали. Я нямат нужда от нещо допълнително. Или може би да, техните могат да си позволят да ги издържат. Сигурно, все пак си мисля, че се някъде някой има. Има нужда и желание. Да, но не е така. Даже в последно време почнах да пускам извън университета, търся вече и професионалисти и така нататък. И като видях, че не стават нещата, и реших да автоматизираш. Реших да, тоест не реших да се наложи, че трябва да по друг начин да усъвършенствам работата, че да може да се свършам, защото все пак аз съм поел някакъв ангажимент, да, в Англия. Да. Crazy shit. Добре, много интересно как понякога обстоятелствата ни карат да сме креативни. Ми, то даже... То това си е креативност, човек. Както и да огледаме. Ми да. Не, аз по-скоро друго се замислих, че то... Ние всеки ден сме креативни с всяко едно решение, да, което вземаме. Мисля, колкото и някакво такова общо да звучи, егоите е прямо пътуванията ми. И някакъв вид креативност аз как ще си живее живота, нали? Да. Къде ще отида, примерно, какво ще правя или ако пък гледна точка на парите, как ще ги изкарам, откъде ще ги взема, примерно. Пак е някаква креативност, защото всеки си чертае неговия път и си, да, го върви. И той е уникален за абсолютно всеки. И то затова, да, много често, като никът се подкрепяме един друг и си казваме, някой на мен ми помогна това, на мен ми помогна, то не винаги е приложимо за другия. Защото точно както е в изкуство, то няма как две различни картини да кажеш, че имат нещо общо. Така си мисля, може би само по стил, както и някои хора, да, си приличат по външен, да, вид, по, да, да, по характер, по зодия, да, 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 всякакви неща. Готино мислене е това. Но да, креативността е абсолютно навсякъде. Аз между другото не знам каква... Единствената креативност, която може би най-така ми харесва, че правя в работата си, е, че всичко, което за хората, които съм работил, което не ми е харесвал, в момента го дам на хората, с които работя. Тоест по начина. Е това да... Да работят примерно откъде си искат, колко си искат и така нататък. Да, да, всички неща, които мен са ме дразнили или не са ми харесвали като методика на работа, в момента се опитвам да го прехвърля от другата страна и да го давам, да съм този човек, който да. И всъщност, какво се получава? Че намираш хора като тебе. Точно. Което е готино. И работиш с хора, които ти е приятно. Е, това е най-важното. Освен самата работа да ти е приятна, трябва и хората. Това е много важно, да. Хората правят голяма част от нещата. Това говорихме в предния епизод с госта ми, който също е така успешен предприемач. Добре де,
Сега, за финал вече доста си почил от както почнахме. Какво си взе сега ти от този експириенс, от този подкаст? Няма, страшно. Или по-скоро като го гледаш и като ви има отзвука. Няма да го гледам, да, ще съм. Сериозно? Не, шегувам се. Това, което взех е, че ето научих нещо за това, което ти правиш. Даже влязох в този процес. Във филма, на подкаст. И... аз съм винаги бил любопитен към всякакви неща и сега прямо мога да... утре, ако срещна някой човек, мога да му кажа, ела тук да си поговорите. Да. Така че ще имам представа какво му... за кого може да е се едно, така да се каже. Така си мисля. Това е интересно, човече. И също това, че до някъде съм... то не си взех, по-скоро съм доволен, че осмелявам да споделя някакви неща, които ти даже не си чувал. Да, аз пълно време се чудах кой си ти, брат. Той има и още аз, ако трябва да 10 часа записваме, ако трябва да всичките подробности по тези, които съм ги забрал, но да. Аре, аз ти предлагам пак да направим епизод, ако сте скефил по-натам, като направим. Някой ден, да, може. Айде да измислим кога. Майлстоун някакъв. С една година. На преди твой рожден ден и преди моят рожден ден. Ще добре, запишем това. Подкаст пак. И да видим, да. Ще измерим примерно какво е станало. С удоволствие ще запиша пак подкаст с тебе. Темите, хората, които ни слушат, имат въпроси към Илиан. Нека да ги пишат. Ако някой иска да работи за тебе, също може да пише. Ще не си търся в момента, но... Тега ли? Да. Да. Аз съм останах с впечатление, че понеже трудно се намират, че пак търсиш. Да, и да, но в момента нямам нужда. Защото написа кода. Имам добър екип и се справим с работата. Написа кода в момента. Да, но... не знам, ако някой има някакви въпроси. Да. Ще аз видим. Съм в YouTube също. Да. Също коментирам, така че... Ти ми коментираш, човече, ти си един от хората, които коментират моите клипове. Дори понякога да няма смисъл голям коментар. Но това е много важно, това е есенцията. Аз съм много благодарен всеки път. И си ми пращал клип как ядеш дюнер и ми гледаш клипа, примерно на някакви такива простоти. Дето на мен ми дава толкова много смисъл цялото това нещо, разбираш ли? Да, ама и това пак се връща между другото на кредита на двере, защото дори в този, как да кажа, IT свят с алгоритми, де трябва да ги мислиш как да го направиш нещо. Всъщност, едно харесване или един коментар, какво е усилието от твоя страна? Никво. Нула. Никво. Почти нищо. Някакво, да. Де ти викаш, даже няма значение какво ще напишеш толкова. Да. И ти сега се мислиш, добре, нямам ли 20 човека, които да напишат това нещо и що не го правят след като е никакво усилие? Да. Нали? Да. И е супер странно, че не се случва. Някой да го направи. И всъщност защо не се случва? И то е малко като яйцето и кокошка, ти трябва да почнеш да го правиш. Да. Ти трябва да почнеш да даваш добро, че ти се случва добро. Не? Ти да, трябва да пишеш повече коментари. Да, да пишеш коментари, аз, че да. Някой ден ти ще си в позицията, в която ще имаш нужда от коментари. Никой няма. На мен в TikTok много коментари ми пишат. Направо брутални коментари, хора в TikTok, ако не сте, отидете, вижте. Хората направо, аз не мога да повярвам, някои клипчета ми благодарят. Там някои хора депресирани казват, че са им помогнал, човече, не е истина, разбираш. Еми да, ама и TikTok е социалната мрежа на по-младото поколение. Да, и те са, и много, те са много по-отворени към света и изобщо към дигиталната комуникация, бих казал. Добито ни малко по-старото поколение, сме си малко олдскул. Нали, ще ти кажа, че е много як подкаста на живо, ама... Така правят, бе, брат. Да, но гледа ли да влезе... епизода целия? Викам и напиши един коментар, да, точно, за кого сме приятели. Да. Да, но това е олдскул. То не е олдскул. Толкова съм по-скоро ни сме свикнали по друг начин да се изразяваме. Даже сега някой, ако слуша, да напиши един коментар. Да, ако сте стигнали до тук, напишете коментар. И не случайно слух книгата на Уил Смит, ей там до тебе. Много е яка. Сега съм една трета от нея, четея. Ти коя прочете последно? Брулени хълмове. Моля? Брулени хълмове. Не съм е дочел тази, но колкото е странно, чета Капитан Немо в момента. Жестоко. Да. Тя шо... детка ли е? Моля? Детка ли? Юношеска се води. Жестоко. Абсолютно... нямам представа какво правя там, да, с тази книга, но... е интересна книга. Мога така да го кажа. В смисъл, ако искате да научите повече за рибите по целия свят, това е книгата. Аз ти предлагам... дори не е хова на рибо. Аз ти предлагам сега да
взем по една бира и да продължим офлайн подкаста с тебе, а хората да останат и да коментират. Искаш ли да кажеш нещо за финал? Ами, благодаря ти, че ме покани и нямам търпение да видя кой ще е следващия гост след мен. Ами няма да издам, защото не ми е потвърдила, но ще видим. Добре. А, и си мислих да направя един епизод сам. Монолог. Час и 20, брат. Монолог. Час и 20. Ти си мислиш, че сме записали 20 минути, но сме на час и 20. Свърши ми? Да. А, е така кажи. А, не бе, не може да кажеш още нещо не. Така. Не, просто съм... питах дали ще е монолог. Благодаря много, брат, че дойде. И аз благодаря. Чао, хора. Свършихме наистина.